Where am I? You're in Bulgaria. No, no, no! През последните години България се превърна в снимачна площадка за някои от най-големите холивудски продукции. Филми като 300, Непобедимите, Легендата за Херкулес и много други са заснети именно тук. Много от вас ще се запитат защо. Отговорът на този въпрос е защото страната ни предлага впечатляващи природни локации, които спестяват разходи за декори, а и работната ръка от екипа до актьорите е доста по-евтина за големите студия. Но освен екшън и исторически епоси, България е била дом и на някои от най-добрите филми на ужаса. И точно на тях ще обърне внимание днес. Ако ви е интересно кои са тези заглавия, останете до края. Здравейте, приятели, аз съм Жан и днес ще ви представя най-страшните хорър филми, снимани в България. Пожелавам ви приятно гледане. Не мърдай. Филмът Не мърдай е напрегнат трилър на ужасите, продуциран от Сам Рейми и режисиран от Адам Шиндлер и Брайан Нето. Главните роли се изпълняват от Келси Асбил и Фин Уилтрок. Историята проследява Айрис, скърбяща жена, която се озовава сама в отдалечена гора. Там тя попада на опитен сериен убиец на име Ричард, който инжектира мощно парализиращо средство. Докато тялото й постепенно губи подвижност, Айрис се впуска в отчаяна борба за оцеляване, използвайки всичките си останали сили, за да избяга, да се скрие и да се бори срещу неумолимия убиец. Филмът съчетава интензивно напрежение и психологически ужас, като всяка секунда е от значение в тази смразяваща надпревара с времето. Филмът Не мърдай е заснет както в България, така и в Калифорния. За някои от най-емблематичните сцени във филма са използвани локации като златните мостове на Витоша и белоградчишките скали, а също така и голяма част от него е заснета в горските райони около София. Аз го гледах още като излезе и имам видео в канала за него. Препоръчвам ви да го гледате. Погрешен завой 3. Оставени да умрат. Сюжетът на филма Погрешен завой 3. Оставени да умрат е за група приятели, които тръгват на приключенски рафтинг в горите на Западна Вирджиния, но стават жертва на канибалски мутанти. Единствената оцелява Алекс се укрива в гората, опитвайки се да избяга. Междувременно затворнически автобус, превозващ опасни престъпници, катастрофира в същият район. Надзирателят и затворниците, водени от хитрият наркобос Чавес, осъзнават, че са в капан в гора, където ги дебне ужасяващият мутант Три пръста. Той поставя смъртоносни капани, ловува и избива хората един по един. Оцелелите се опитват да избягат, но алчността, предателствата и безмилостните убийства на Три пръста правят мисията почти невъзможна. Алекс се присъединява към групата, но дали някой ще успее да се измъкне жив от този кошмар? Филмът запазва бруталния стил на поредицата Погрешен завой с множество кървави сцени и напрегнати моменти. Филмът Погрешен завой 3. Оставени да умрат е заснет в България. Основните снимачни локации включват София и околностите, като много от горските сцени са заснети в българските гори, които много добре пресъздават пустошта на Западна Вирджиния. А за някои сцени с визуални ефекти е използван киноцентърът Нил Бояна. Доколкото знам, по-голямата част от частите на Погрешен завой са снимани у нас, но за тях не можах да намеря конкретна информация, която да го потвърди. Затова реших да заложа на сигурно, защото все пак искам да ви дам възможно най-достоверната информация. Иначе лично за мен първите 4 части са най-добрите, а оттам насетне просто не струват. Особено последният филм, който излезе през 2021, смятам, че въобще за нищо не става. Носи се слух, че тази година ще излезе и нова част от тази поредица, но това не е потвърдено на 100%, затова ще изчакаме и ще видим. Плюя на гроба ти 2. Продължението на Плюя на гроба ти от 2010 година проследява историята на Дженифър в ролята Джоди Лонг, млада жена, която е изнасилена и претърпява брутално насилие. Тя успява да избяга и започва нов живот, но кошмарът се завръща, когато е отвлечена в България. Докато пътува за работа, Дженифър попада в капан, където е изправена пред още по-жестоки насилия и ужасяващи изпитания. Тя трябва да използва всички свои сили, за да се освободи и да отмъсти на тези, които я държат в плен. Това е история за справедливостта, отмъщението и борбата за оцеляване. Филмът е изпълнен със сцени на насилие и мъчения и поддържа стила на първоначалния филм, като акцентира върху темата за отмъщението и личността на героинята. Плюя на гроба ти 2 е заснет в България, включително София,
и различни природни локации, които са използвани за пресъздаването на бруталните сцени. Сигурен съм, че ако се вгледате добре, ще забележите доста познати места, особено ако живеете в София. По-лесният вариант е само да четете надписите и табелите по сградите и ще забележите, че филмът е сниман у нас. Ако все още не сте се досетили краткия отказ, който видяхте в самото начало на видеото, е именно от този филм. Самият ужас, който показва героинята, когато разбира, че се намира в България, може да се счита като антиреклама на страната ни. Пускам ви го отново да си направите сами изводите. Where am I? You're in Bulgaria. No, no, no. Гледал съм всичките 3 части, като мога да кажа, че първите 2 са най-добри, а третата лично не ви я препоръчвам. Гняв 3. Гняв 3 е продължение на популярната поредица, известна със своите екстремни сцени и напрегнат сюжет. Историята следва главният герой Брайс, който отново се намира в центъра на ужасяващи събития. След като разследва серия от убийства, свързани с неговото минало, той открива, че съществува опасна организация, която стои зад тези престъпления. Брайс трябва да се справи с вътрешните си демони и да разкрие истината, но това го поставя в смъртоносен конфликт с наемни убийци, които са решени да го спрат на всяка цена. Сцените се характеризират с силен екшън, брутални конфликти и динамичен развой на събитията. Филмът е заснет в България, като снимачният екип е използвал различни природни и градски локации, в това число и снимачните студия на New Boyana Studios в София. Докато смъртта ни раздели. Филмът "Докато смъртта ни раздели" е напрегнат трилър с участието на Меган Фокс. Ема в ролята Меган Фокс е в капана на безлюбовен брак с контролиращ съпруг, успешен адвокат на име Марк. За тяхната годишна той я завежда в отдалечена къща на езеро за романтична вечеря. На следващата сутрин Ема се събужда и с ужас открива, че е окована с белезници за мъртвото тяло на съпруга си. Оставена сама в ледената пустощ, тя скоро осъзнава, че Марк е планирал този кошмар като акт на зловещо отмъщение. Но ужасът не свършва до тук. Двама наемни убийци, изпратени да довършат работата, пристигат в къщата. Без оръжие и с ограничени възможности за бягство, Ема трябва да използва целия си интелект и воля за оцеляване, за да се измъкне жива от този смъртоносен капан. Основните снимки на този филм са проведени през 2020 година, като по-голямата част от действието се развива в отдалечена зимна местност и къща край замръзнало езеро. Така че понякога с малко пари и идея може да се заснеме един наистина хубав филм на ужасите, само ви е нужно да се наемете някоя отдалечена хижа в гората, както е направила Меган Фокс. Гледах го още когато излезе и съм правил за него видео в канала, което не ви препоръчвам да гледате, защото е едно от първите ми видеа и със сигурност не се е получило доста добре. Там все още се уча как да снимам видеята си, така че не го гледайте. Иначе смятам, че филмът е доста добър, затова ви препоръчвам, ако не сте го гледали, да го направите. Варварин. Във Варварин Тес в ролята Джорджина Кембъл пристига в Детройт за интервю за работа и наема къща чрез Airbnb. Пристигайки късно вечерта, тя се изненада открива, че мястото вече е заето от мъж на име Кейт в ролята Бил Скарсгард, който твърди, че също е резервирал къщата. Без алтернативи Тес решава да остане за една нощ. На следващия ден тя открива таен коридор в мазето, водещ към зловещ тунел. В него намира тъмна стая с мръсен матрак, видеокамера и кървави следи. Докато изследва по-нататък, Тес открива още по-ужасни тайни, скрити под къщата. Филмът Варварин е заснет основно в България, въпреки че действието се развива в Детройт, САЩ. Повечето сцени, включително къщата и подземните тунели под нея, са снимани в New Boyana Studios в София. Въпреки това, някои външни кадри, като разрушени квартали, са заснети в истинските райони на Детройт, за да придадат по-голяма автентичност на филма. Това е един малко известен филм на ужасите, който аз изгледах още когато излезе и горещо ви го препоръчвам. И така, скъпи приятели, това бяха част от филмите на ужасите, снимани от нас, макар и от части. Със сигурност има още много други, които са снимани в България, но аз се постарах да сортирам само тези, които на 100% са снимани в България. Може да ми споделите долу в коментарите колко от тях сте гледали и знаехте ли факта, че са снимани в България. Аз лично си признавам, че останах изненадан, когато разбрах, че Варварин и Докато смъртта ни раздели са снимани именно тук. Ако това видео получи достатъчно гледания, коментари и харесвания, ще се постарая да направя ново видео за най-големите и успешни холивудски продукции, снимани у нас. Но това оставям на вас.
Затова удряйте лайк бутона, коментирайте, споделяйте и гледайте видеята ми до край. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ще се видим много скоро в моето следващо видео. До скоро, приятели!